Йен Столтенберг коментира, че вратите на НАТО продължават да са отворени за Македония, но не преди националните процедури да бъдат завършени. Така той коментира резултата от референдума за смяна на името на Македония. Приветствам гласуването за на референдума. Призовавам всички политически лидери и партии да действат конструктивно и отговорно, за да използват тази историческа възможност, добави генералният секретар. Честите на онези, които гласуваха на консултативния референдум и използваха демократичните си свободи. Съзначителното за има широка подкрепа за Преспанския договор и евроатлантическото бъдеще на страната, написа в Туитър еврокомисарят по разширяването Йоханес Хан. Той все пак припомни, че очаква всички политически лидери да уважат това решение и да го приложат с голяма отговорност и единство по партийните линии в интерес на страната. Голяма част от македонското общество подкрепи договора от Преспа, друга част гледа със скептицизъм, но Гърция уважава избора на гражданите от съседната страна. Това се казва в изявление на Министерството на външните работи на Гърция по отношение на резултатите от референдума в Македония. В документа се подчертава, че Гърция остава обвързана с договора от Преспа. Веднага след края на референдума се е провел телефонен разговор между премиерите на двете страни Зоран Заев и Алексис Ципрас, съобщи агенция Ана МПА. Ципра се похвалил Заев за неговата решителност и смелост да продължи с изпълнението на споразумението между двете страни. Междувременно гръцкият министр на отбраната и коалиционен партньор на Ципрас Панос Каменос, който е противник на договора с Република Македония, изрази задоволство от ниската избирателна активност на македонците на референдума. Слабото участие прави допитването нищожно. 68% от гражданите анулираха споразумението, сключено през юни между Атина и Скопие, написа Каменос в Твитър.